Здравейте, приятели! Аз съм Владо и днес ще ви покажа как да си направите, ако сте на survival примерно, и ще ви покажа как да събирате снежни топки вместо да убивате снежни човеци. Так, за начало ще ви трябва сняг и тиква. И ето тези. И значи правите две купчета така сняг и отгоре правите ето така. Един момент. И само слагате това така. И сега примерно на мен е по-удобно да взема едно така. И сега гледайте колко сняг ще се събера. Окей, не знам, що сега не се получи. Окей, взел съм грешното. Взимате лопата и виждате как взимате повече сняг, само че трябва да стоите там, където самия снежен човек стъпва. Ето така странично трябва да ви се получи. И виждате, че събирате топки сняг. Отколкото само да убивате снежния човек, така да кажа. Защото виждате колко малко снежни топки ви дава. И с това според мен по-добрият начин е като сложите две блокчета сняг така и ето така и вече си взимате колкото си искате сняг ето от тук. И така, хора. Ето виждате колко снежни топки събра. И сега ще покажа как да си направите стрелачка за TNT. Като първоначално само да отида малко по-насам. Първо изстрелвачка вие да си изстреляте. За целта естествено ще ви трябва redstone. Значи взимате redstone repeater, взимате TNT, една така ръчка, златен блок и ограда първата. Окей, и ето така, едно такова. Те мисля, че трябва да се дръпнем още малко е така, идеално. И съжалявам, не влизаме трева. И правите ето така 4 такива квадратчета. Хора, наспах се в играта и тук я бях стигнал, да правите така 4 квадратчета, докато ги правих се стъмни. И сега трябва да ги напълните с TNT. Моя грешка. Окей. Между другото, аз искам да стана ютубър. Тъй, че може да се абонирате за мен, ако искате да ви показвам още такива готини неща. Ако мислите, че са готини аз ще продължа да си качвам клипчета в YouTube, иначе вие ако искате се абонирате за мен. Аз тези клипчета ги правя с цел да ви покажа нещо, което не знаете. Такива неща, сещате се. Окей. Те ги махаме. И сега стъпваме ето тук и се запалиха и гледайте сега. Окей, много нагоре ни изстреляха. Сега трябва да... ето ги облаците.
Окей. Мисля, че това беше много яко нещо. Сега вече изстрелвачката за TNT. Значи, прави, че ето малко е така до къщата малко. Така, значи правите това нещо. И само че забравих вода. И сипвате вода. И докато не стане ето така, слагате такова купче. И до купчето пълните с златни купчета. И сега целта на това само че отдавна не съм го правил, те че мога и да не го направя чак баш толкова яко. Окей, май последните... да, последните бяха така. Настройвате всички редстоун репи. То пък беше от другата страна. Моя грешка. Съжалявам, хора. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. И всичките ги натискате два пъти. За да се получи. И е така крайните две. Окей. И е така трябва да стане нещо. Все едно пътувате с влак и минавате от тази страна. И пътувате с друг влак и минавате от тази страна. Схванахте. И един момент. И слагате едно бутонче. И сега е така последното помахате и слагате оградка. И вече слагате TNT-то. Мисля, че така се правеше, не знам. Да, така се прави. И гледайте сега. И къде изхвърча? Ако искате, ще повторим опита. Защото аз честно казвам не видях къде отлита. Само че дайте този път да без това. Защото май го сгреших, не знам. И гледайте сега. Видяхте ли? Окей, там нещо черно мина. Сигурно е TNT-то. И това е примерно... Опа! Сега ще ми гръмне. Шит. Влад, какво? Окей, значи така... точно е водата и затова така гърми. Така не ми гръмва това, окей. И значи, като го сложите... И това е за големи сгради, защото видяхте колко на високо изстрелва TNT-то. Чайте сега. Аз е така да се опитам. Кова с жълти такива. Да не отделете само в права посока това. И къде минава и това праси. Само да не ми го включи и то, че имаше някакъв случай прасето мина точно е оттам, където е ключа. Аз защо го махам. Аз бях на survival и нали, как съм на survival, така трябваше да ги редя. Никем след че му стига. Изгърмя. Всякъде ще. Окей, мисля, че видяхте едно от TNT доста нагоре отиде. Мисля да сложа още такива злато. Голд. Окей, мисля, че толкова му стига.
И мисля да повторим опита. Защото на мен ми стана супер забавно и тъй да си играя. И гледайте сега. Едновременно избухнаха, ако не видяхте. Еми, хора, мисля и сега това да е края на този клип. Не забравяйте да се абонирате. Също така може да ми задавате въпроси отдолу в коментарите, защото мисля да направя клип въпроси и отговори. И нали вие да задавате въпроси в коментарите отдолу и аз да отговарям на тях в специален клип. Също така мога да правя анбоксинг скоро. Или да направя някакъв влог, не знам. Може също така да харесате клипа, да го споделите с приятели и до другия